38 години той умира от туберкулоза. За своите 30 години е направил доста. Чудеса. Казвам, че не е само този стеноприступ, но има и също и Шиповата къща. На времето това е работил, като също е бил и учител в... Да, да. А каква е съдбата на тази къща? Тази къща е паметник на културата. Обявена е паметник. Обявена е за продажба преди 2 години, но те са също паметник на културата. Няма намерени хора, които да я купят. Защото аз казвам, че е обявена също То си има поддръжка. Това нещо е направо. Те направиха доброволческа кампания. Аз не виждам някой да се хвала парите. Да не изкарат днешните бизнесмени, те само там, дето имат на голям тя.